Добър вечер. Казвам се Димитър Божанов и съм писател, автор съм на книгата "Кафе за събуждане", която напоследък стана доста интересна. Започвам с себе си, защото наистина вярвам, че самооценката е изключително важна. Книгата ми продаде към 5000 бройки само за 3 месеца. Това се смята за огромен успех в страната ни. Направих и филм, който е посветен на проблемите, за които говоря. Казва се "Еволюция на съзнанието". Идеята ми, искам да ви помогна да си спомните откъде сме дошли. Виждате тази снимка, това е тъй наречения голям взрив, който според съвременната наука нито е бил взрив, нито е бил голям, но аз знам едно нещо. Всеки един от вас, всички нас сме били там. Били сме на това място, в онази точка, по-малко от ядрото на атома, която се взривила и се е получила цялата вселена, която днес наблюдаваме и преживяваме. Съвременната наука, квантовата физика ни казва, че атомът е празен. Това, което е било в оная малка точка, оная невъобразимо малка точка, всъщност е нищо. Всъщност границите между нас са интерпретация на мозъка ни, на това чудо на еволюцията. Така че, разбирате ли хора, всичко е свързано. Ние сме свързани помежду си, макар да не го виждаме, макар да изглежда, че сме различни, всъщност сме едно. Всъщност границите между нас са единствено в ума ни. И това е, може би, централното послание, което се опитвам да отправя към вас с цялата ни работа. Ще разберете какво отношение има то дори и към архитектурата. Вътре и вън са едно. Някой си е направил труда да направи репродукция на мозъчната активност. Какво се случва в нашия мозък, и се е получила тази снимка отляво, която виждате. Това е мозъчна клетка. Отдясно виждаме снимката на голямата картинка, на Вселената, на цялата Вселена, и тя изглежда по изумително сходен начин. Нали разбирате, че микро и макро са едно. Атомът е празен, всички идваме от едно и също място. Всички сме свързани с енергията на сътворението, с това, което някои наричат Бог, с това, което други наричат Вселена или цялата видимо реалност. Малкото и голямото всъщност са едно и също нещо. Но не сме свикнали, може би, да го виждаме по този начин. Вижте тази диаграма. Отдолу е микросвета, квантовия свят, всички ония малки частици, от които са направени телата ви, от които е направен мозъка ви, от които е направен въздуха, който дишаме. Нагоре е цялата тая необозрима Вселена. И знаете ли какво е интересното, че колкото е необозрима тя навън, толкова е необозрима и вътре. И ние сме някъде по средата на това нещо, чудейки се каква е тази безкрайност. Какво е това нещо? И в невъзможността си го обясним, някои го наричат Бог, придават му, персонализират му, слагат му човешки функции, други го наричат просто безкрайност. Математиците са безсилни пред този символ. Това е самодържица на света. И има нещо много интересно, което ние сме забравили. И то, че в основата на този принцип стои мира. Първо вътрешния мир. Мира в сърцата ни, който лека по лека започваме да вадим от себе си и да споделяме с хората между нас. Силно вярвам в това и това е мисията на живота ми. Искам да говоря на хората за мира и да им помогна да преодолеем тази грешка, която правим, като нарушаваме този природен закон. На тази снимка граници не виждам. Трябва да ви кажа, че като погледна и различните хора, били те черни, били те жълти, били те цигани или каквито и да било, разбирате ли, разликите са толкова незначителни, че почти нямат значение. Границите са абсолютна илюзия и само ни пречат, и е време да намерим пресечната точка между науката и духовността на първо време, защото тъкмо науката, съвременната конвенционална наука е това, което образованието, през което всички вие сте минали, е това, което утвърждава нашата идея за ние сме различни един от друг. Другите са ни врагове, заплашват ни и нещо ни пречат. Време е да намерим пресечната точка между миналото и бъдещето. Да спрем да живеем толкова и да се тормозим за неща, които са отминали. Да спрем да се тревожим за бъдещите ни планове и за това дали ще се осъществят или ще се проверят. Има една единствена точка, в която нещата са се случвали някога и в която ще продължат да се случват. И това е настоящия момент, приятели. Останете в него по-дълго. Доброто и злото, и двете са в нас. Ние сме пресечната точка на тия категории. Ние ги оценяваме, ние ги наричаме, не забелязваме много често, че злото всъщност, това, от което се плашим, това, от което бягаме, сяката ни е винаги с нас. Сяката ни преследва навсякъде и докато не се помирим с нея, докато не я прегърнем и заобичаме, никога няма да бъдем щастливи. Мъжкото и женското. Всички имаме мъжката сила и способността да закриляме ближния си. И в същото време всички имаме женската нежност и доброта и способност да обичаме и да отдаваме любов на другите. Време е да съберем тези крайности, защото живеем в ерата на просветлението, приятели. Сигурно сте го чули, много от вас четат книги, гледат филми по темата, въодушевяват се. Не бяха ли впечатлени просто от това, което се случва на нашия презентатор Коста?
Просветлението води до такива неща, внася магията в живота ни и прави всеки наш ден да изглежда наистина уникален, да ни изпълва с ентусиазъм, щастие, радост и желание за живот. И пресечната точка не е в ума ни, не е в дипломите ни, не е в това, което правим. Пресечната точка на едно единствено място. Сърцата ни, и там е... Купунджиите си, купунджии, брачи, емоционален момент беше това. Пресечната точка е в сърцата ни. На здраве! Наистина вярвам, че мира е реална възможност за нас. Не е просто химера, не е нещо от песен на Джон Ленън или каквото и да било. Мира е абсолютно реална възможност, стига да съумеем да го събудим първо в себе си. Защото ако самите ние нямаме любов, ако самите ние нямаме мир, ако самите ние не сме щастливи, няма как децата ни да бъдат щастливи, няма как децата ни да открият мира и щастието в себе си. И това е нещо, което може да направите, ако се питате какво, събудете мира и щастието в себе си, бъдете щастливи. Позволено е. Има още нещо, което аз искам да направя. Аз съм човек на мечтите, сбъдвам мечтите си една след друга, пиша книги, правя филми, правя презентации. Имам мечта да създам университет в Родопите, университет на мира, който да е посветен на, който да е пресечената точка не само на много световни умове, но и на всички тия крайни идеи, които ръководят съществуването ни. Наука и духовност, добро и зло, хубаво и лошо, щастие и нещастие. Целта на този слайд е само да ви припомни началото. Ние всички сме част от едно и също нещо. И единственият адекватен начин да се отнасяме към света около нас е с любов. Благодаря ви много.